Църквата Свети Прокопий Варненски, която се строи от години във Варна, може да бъде открита за Великден. Последните месеци строежът й върви изключително бързо. Остават довършителните дейности, които могат обаче да се правят и през зимния сезон. Какво остава да бъде направено, проверява сега Мариана Малева. Има ли яснота кога ще бъде освещаването на църквата? Здравейте отново. Освещаването на църквата се оказа малко по-сложен процес, но за това малко по-късно ще ви разкажем. Наистина тук на място установихме, че грубия строеж вече е направен. Започват довършителните работи, които са вътре. Поставени са камбанариите, които са с златно покритие и са дарени от две украински семейства, но за това сме говорили и преди. Ето защо се намираме точно тук, вътре в самия център на църквата, заедно с отец Георги Великов. Добро утро! Добро утро! Виждаме, много е бяло, подготвено е за изографисване вече. Да, слава Богу, през изтеклите месеци с общи усилия се достигна много добър темп на строителния процес и вече е финализирано шпакловането и подготовката за стенопис на храма. Очакваме нужните процеси относно изчезване на влагата, освобождаване от влагата и съвсем скоро ще се пристъпи към зографисване на храма, подготовка за Светия иконостас. Отвън довършваме каменната облицовка на храма, централния купол, който като най-голям, съответно ангажимент имахме към него да се завърши с хидроизолацията. Предстои втория цикъл на покривата конструкция. До самият храм, знаете, имаме храмов комплекс Енорийски социален център, на който също в момента завършваме покривната конструкция и в есенно-зимния период ще работим изцяло вътре в храма. Има хора, които проявиха желание, така лична инициатива, да дойдат с личен собствен труд да ви помогнат. Могат ли да се обръщат към вас или към кого да ги насочваме? Разбира се, че има възможност, има и нужда, защото първо безкрайно сме благодарни за жеста и готовността на хората да помагат. Оценяваме това и ще им дадем възможност, всеки според силите и възможностите си и своята професионална ориентация и квалификация да ни съдейства и да ни бъде полезен, за което благодаря предварително. Много от хората, тъй като варненци живо се интересуват от това кога наистина ще бъде готова църквата Свети Прокопий Варненски, много от хората се интересуват кога ще бъде истинското освещаване. Какъв е процесът? Значи имаме смелата амбиция с Божия помощ и с подкрепата на варненската общественост това да се случи през идната година. Дали ще бъде в навечерието на Възкресение Христово, дали ще бъде през летния период или до края на годината, това е наистина една права пропорционалност на активността, подкрепата и спомоществателство, което ще се осъществи, но както виждате, благодарение на тези неща, които казах, се вижда, че се поддържа един много добър темп на строителна дейност, за което отново благодаря на всички. А какъв е канона преди освещаване? Трябва да е подготвен храма с минимум изискванията, които трябва да има олтарна стена, Светия иконостас, да има Свети престол и тогава вече по благословение на митрополита той ще прецени кога и как ще се осъществи самото освещаване, но винаги може да се прави богослужение в храма. Както знаете, тук всяка година на храмовия ни празник на 25 юни се извършва празнична света божествена литургия с присъствието на много гости, което още път говори и за празничността, и за разбирането, желанието и готовността на варненци, на християните и на всички хора, които милеят за това да се изгради този Божи дом, да се случи и вярвам, че и през новата година ще се радваме със сигурност на благолепни богослужения, дай Боже, съвсем скоро да се случи самото освещаване. Освен с личен труд, колко средства ще ви бъдат необходими за довършването на храма, тъй като все пак остават отворени дарителските сметки? Сметките са отворени. Ние сме благодарни на много хора, които съдействат с материали, с логистична подкрепа, както виждате, има кран, кулокран, има скелета, които се ползват.
Ще бъде така много смело, ако кажа, но вече калкулацията намалява. Вече преди време така имахме нагласата, че над милиони нещо ще са нужни, но в предвид на това, че много неща се обезпечават с материал, строителни материали и труд, със сигурност вече около 850-900 хиляди смятам, че ще успеем да довършим максимално храма. И дано наистина до Великден да успее да отвори врати за варненци и гостите на града. Това все пак е един доста мащабен проект, който започна във Варна преди повече от 5 години и нека да се има предвид, че във Варна от повече от 100 години тук голяма църква не е строена. Така че очакваме с нетърпение Свети Прокопий Варненски да отвори врати.